Два трактора, една дата. Тост Добрич. 28 май 25 година, денят, в който сервиза излязоха два напълно рецесирани Т-150. Готови за много години, здрава работа на полето. Направихме всичко каквото трябва. Пълно рецесиране, двигател, скоростна кутия, съединител, кръст и други. Нови кабини комфорт с климатик, защита за всякакви условия. Усилени навесни системи с два хидроцилиндъра за сериозна работа. Без излишна електроника, по-малко проблеми, по-ниска поддръжка. На сметка, изгодно решение с дълъг живот. Единият трактор отива при клиент в село 5 могили с Линанско, а другият в село Глава Плевенско. Истински машини за истински земеделци. В този Добрич не просто ремонтираме. Ние връщаме машините към живота. Ако търсиш здрава техника, без електронни капризи, знаеш къде да я намериш.